Добро вечер, драги гледачи. Сега ще научим как да се нацърта права линия у Paint со Molив. Or start many all programs accessories Paint. Trans. Тураме това църна боя. Селектира Molив. Като гледа тежко се нацърта точно права линия со моливот. Следващо трябва да направите и што ви треба е аналогно глувче. Това вакото, ако трябва да се вака, вие въртите опако. Айде. Оти нече, бе. Где отвърти ми? Айде, отвърти ми. Подръж го. Айде. Тежко се хъкнуват вие. Так. Лако пак ще го оставяте, топщо го оставяте. Сега си умести тук глувчето. У аналогно глувче имаш X, Y. Два цилиндри имаш. Сега да се нацърта права линия, стискате лев клик и зависи на кай сакате линията да ви оде. Може да видите. Точно права линия. Това ти е на X, и на Y. Ваква ни паито не може да нацърта. Това е това.